Във Враца стартира националната кампания за по-човечно детско правосъдие. Тя е част от проекта «Развиване на центрове за правата на децата в конфликт и в контакт с закона», който се изпълнява от Национална мрежа за децата. Една от целите на кампанията е промяна в сега действащият закон за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Този закон действа вече 60 години и от самото си приемане не е променен. Този закон трябва да бъде отменен и за това апелира Национална мрежа за децата пред различните институции, най-вече Министерството на правосъдието. От 10 години Национална мрежа за децата иска промяна в детското правосъдие. Реформата така и не се е случила все още. Друга цел е промяна в обществените нагласи към децата извършители. Тъй като в момента повечето от хората приемат децата извършители като престъпници, а те всъщност са деца в риск, които имат нужда от подкрепа. Кампанията цели още затваряне на детските затвори и интернати. Защото затваряйки децата в тези интернати, по никакъв начин не се гарантира, че те ще спрат с престъпното си поведение след това. Напротив, това гарантира, че то ще продължи. Много международни институции апелират за промяна в детското правосъдие в България да бъде по-щадящо и зачитащо правата на децата. Новият закон предвижда прилаганите мерки към децата да са по-скоро възпитателни, отколкото наказателни. В рамките на този проект във Враца бе открит Център за правата на децата, който се управлява от Сдружение за педагогическа и социална помощ за деца ФИЦЕ България. Разликата между стария и новия закон, който се предвижда, е в детайлите, заяви Ивайло Миланов, социален работник в Центъра за правата на децата във Враца. Една много важна разлика е това, че новия закон не обсъжда въобще възпитателни мерки спрямо деца под 14 годишна възраст. Другата съществена разлика е тази, че в новия закон се предвижда създаването на такава специализирана мрежа, която да е към Министерството на правосъдието. Защо е добре да е Министерството на правосъдието? Защото естествено институцията, която гарантира мярката, е съда. В страната вече има 4 такива центрове – Русе, София, Пазарджик и Враца. Изградени са по проект на Национална мрежа за децата, финансирани от фондация Велукс. В Центърът за правата на децата във Враца работи екип от професионалисти, социални работници, психолог и юрист, заяви Весела Алексиева, координатор на центъра. Да се въведе един нов модел за работа с децата, които са в контакт и конфликт с закона. В този Център за правата на децата всъщност има екип от професионалисти, чийто фокус на работа е по-скоро подкрепата, а не налагането на наказание спрямо децата, които по някакъв начин са сгрешили и са извършили някаква проява, която се наказва. Центърът е разкрит и със съдействието на община Враца. Той се намира срещу езиковата гимназия в града. Услугите в центъра са за деца от 10 годишна до 18 годишна възраст и за техните родители. Услугите са напълно безплатни. Всеки, който има нужда и желание, може да се обърне към колегите от центъра и да потърси помощ. Освен с деца в контакт и конфликт с закона, също така работим с жертви на насилие. Извършваме както превенция на деца, когато има проблемно поведение в училище, така и интервенция в дадените случаи. Имаме право да придружаваме детето, да даваме информация на неговите родители, в какъв етап, какво предстои, за да бъдат те по-спокойни. За тази цел към Центъра правата на децата имаме и юрист, който е на разположение. Над 150 деца и техните семейства са потърсили помощ и са получили подкрепа в 4-те центъра за правата на децата.